Колеги, избрах днес да направя една презентация, която е свързана с демографските процеси на ромското население в България. Защо избрах точно тази тема? Защото, може би, в нашата страна този интерес по отношение на ромската етническа група, на броя, демографското развитие, пространствената мобилност е така доста голям. Съществуват големи разминавания между броя на ромите, отчетен в официалните преброявания и научно-емпиричните изследвания в тази насока. От тук се появява и голямата спекулация по тази тема в публичното и медийното пространство, което допълнително може да се каже, че усложнява взаимоотношенията между етническите общности в страната. Поради тази причина аз съм се опитала максимално точно да направя една ретроспекция в промените в броя локализацията на ромската етническа група, като анализирам настоящето, връщам се до началото на 20 век и съм се опитала да направя една прогноза на броя, възрастовата и образователната структура на ромското население в България с времеви диапазон до 2050 година. Знаете, че върху формирането на броя на населението на дадено място влияние оказва естественото възпроизводство и миграцията. През цялата след освобожденска история на България до началото на 21 век външната миграция не оказва съществено влияние върху промените на броя на ромското население, включително в годините след 1989 година до приемането на България в Европейския съюз. Ромите оставят една от най-слабо мобилните групи в страната, като в миграционните процеси могат да бъдат ясно отчетени два периода. До приемането на България в Европейския съюз и след това, като различни социологически проучвания показват, че от 1989 година до началото на 20 век само около 1,5% от ромското население е работило в чужбина. Този дял нараства до 3% през 2007 година, след 2007 до 2011 достига 10% и по наши проучвания, които правиме в ромските махали в Пловдив, доказваме, че между 30 и 35% от ромите към момента работят и живеят в чужбина. Другия фактор, който оказва влияние върху промените в броя на ромското население, това е естественото възпроизводство, като по мои оценки към настоящето естественият прираст се оценява на около 19 промила, при раждаемост 27 и смъртност 8. Сега наблюдават се големи разминавания в статистиката и експертната оценка. Тази оценка, която аз съм направила, е базирана на архивни данни от Централен държавен архив, на експертна оценка на базата на това как се развива демографския преход, като съм направила една оценка, че към 2020 година броя на ромите в България е между 750 и 780 хиляди души. Как са разпределени по населени места и как се променя това от 1887 до последното преброяване в 2011 година. За дълъг период от време до началото на 90-те години населените места с висок относителен дял на ромите, над 30% от общото население на селищата, представляват незначителен дял, като от началото на 90-те години обаче делът на тези населени места в структурата на селищата в страната нараства до 18%, като в тях вече е съсредоточено 27% от ромското население. Как се разпределят в
градовете. Последните десетилетия се отличават с това, че се увеличава миграцията на ромско население към градовете, особено към по-големите градове, като към момента около половината от ромите живеят в градовете, като от тях повече от половината са съсредоточени в градовете с над 10 000 души. Ромите живеят разпръснати сред останалото население, като населените места с нисък относителен дял до 10% са разпределени равномерно в страната, като може да се каже, че те имат най-слабо са представени в планинските територии. На следващия слайд са показани селищата с относителен дял на ромското население от 10 до 30%, като от началото на 1990 година броя на населените места в тази категория се разраства, както и териториалното им разпределение, като се наблюдава едно значително увеличение в северо-западна България, северо-източна България, подбалканските котловини и Маришкия басейн. На този слайд са представени селищата, как се променят селищата с относителен дял на ромите над 30%. Тук също много ясно се разграничава 1992 година, когато се наблюдава значително нарастване на тази група селища, като основно те са съсредоточени в северо-източна България, източните задбалкански котловини, Хасковско и Старозагорско. Като цяло до началото на 90-те години на 20 век само отделни общини показват по-висок относителен дял на ромското население, като във всички останали относителният дял на ромите е близо до средното за страната и от началото на 90-те години се наблюдава увеличаване на относителния дял на ромите във всички общини. Това увеличение е най-значимо в северо-западна България, което е съпроводено и с засилените процеси на депопулация на българското население в Южна Добруджа, в източна Стара планина, централните задбалкански котловини и Пловдив, Пазарджик. В резултат на тези наблюдавани процеси се наблюдава формирането на така наречените ареали с висока концентрация на ромско население, като през 2011 година те са 5 на брой. Това са северо-западна България, северо-източна България, подбалканските котловини, Маришкия ареал и Бургаския ареал, като в тях заемат 20% от територията на страната, като в тях са съсредоточени повече от 80% от ромите в страната. Всички тези динамични процеси, които наблюдаваме, провокираха в мен интерес да направя една прогноза на броя, възрастовата структура на ромското население, както и на образователното равнище за период до 2050 година, като е използван метода за повъзрастово придвижване. Защо? Защото той дава едно концептуално предимство, тъй като позволява да се направи прогноза не само на общия брой на ромското население, но и на отделните възрастови групи. Като на този слайд ви показвам и алгоритъма, по който съм направила и прогнозата на образователното равнище. Сценарии и варианти на прогнозата. Прогнозата е направена в 3 сценарии и в 2 варианта, като тези варианти са в зависимост от официалното преброяване и в зависимост от експертната оценка. Сценария за прогноза на образователното равнище на ромите е направен също в 2 сценария. Базов сценарий, при който се отчита тенденциите в промените в образователния статус при ромите, и втория сценарий е така наречен на интеграция в образователната система
при който е заложен значително подобряване на образователното равнище на ромското население. На този слайд са показани изходните данни за броя на ромите, като ние конкретно резултатите, на които ще се спра, са върху експертната оценка на ромското население, тъй като смятам, че той показва действителния брой на ромите в страната, като според мен най-вероятностен е така наречения тези данни, които са получени между реалистичния и песимистичния вариант на прогнозата. Какво сочат резултатите? Резултатите сочат, че според експертната оценка ромите през 2050 година ще бъдат между 890 и 113 милиони 130 хиляди души, като в зависимост от наблюдаваните дисбаланси в естественото възпроизводство на българското и на ромското население, тези значителни различия, които се наблюдават, относителният дял на ромите ще достигне между 20 и 22%. На този слайд е показано как се променя по възрастови групи, като се наблюдава нарастване на броя на ромите във всички възрастови групи, като тази промяна ще бъде най-голяма в най-младото население, като се очаква, че около половината от родените деца през 2050 година ще бъдат с ромска етническа принадлежност, като тук съм ги разгледала по специфични възрастови групи. От 0 до 6 години се очаква те да достигнат около 42-49%, на младежите на възраст от 7 до 15 години около 34-37%. Ромите, които ще са в трудоспособна възраст, ще формират между 20 и 22% от трудоспособното население в страната, като тук по-подробно ще се спра на прогнозата на образователното равнище на ромското население на 15 и повече години. Очаква се на ромите, които са на 15 и повече години, да съставляват между 18 и 20% от населението на страната, като при сценария на интеграция това означава 5-кратно увеличение на ромите, завършили висше образование, и почти тройно увеличение на ромите в ученическа възраст, завършили средно образование през 2050 година. Равнището на образование на възраст над 15 година остава все още крайно незадоволително, като едва 8% от ромите на възраст над 15 години ще са с висше образование и едва 39% ще са с средно образование. Това е една доста така тревожна тенденция в страната, имайки предвид, пак повтарям, че ромите на 15 и повече години ще формират около 20% от населението на страната. Благодаря ви за вниманието. Това беше от мен.